Здравейте, приятели! Казвам се Анатолий Микич. Аз работя за американската компания FFI, в която съм дистрибутор. Тя произвежда и продава един нов и революционен продукт – биокатализатор. Този продукт намаля разхода на горивото от 15 до 30%. Компанията е на световният пазар от 2005 година, но тази година започна бизнеса си и тук в България. До сега продуктите ѝ са разпространени в над 200 държави по цял свят и собствениците на компанията са намерили за добре да разпространяват продуктите си чрез така нареченият мултилевел маркетинг. На много хора им е неизвестно това понятие и що за бизнес е това. Искам да ви поясня какво е това. Представете си, че всеки ден отивате да обядвате в един и същ ресторант и на вас ви харесва кухнята, харесва ви начина на приготвяне на храната, която ви предлагат, обслужването, и в един момент шефът на ресторанта идва при вас и иска да сключи с вас договор. Какъв договор? Той ви казва: искам да ми рекламираш ресторанта на твоите приятели, на твоите близки и познати, и всеки път, когато ти ми довеждаш клиент, аз ще ти заплащам на тебе 20% от консумацията на този човек, който ти си ми довел. Ето по един такъв прост начин се развива този бизнес. И може да се каже, че всеки ден участваме в този бизнес, но на нас за това не ни се плаща. Защо да изпускаме един такъв момент, когато ни се предлага един такъв хубав и добър продукт, въз основа на който можем да направим пари? Този продукт наистина е проверен многократно в различни държави по света и той дава едни и същи резултати. Той дава икономия. Той е проверен в страни като САЩ, като Бразилия, като Австралия, Русия, Украйна, Турция, Китай, Англия и много други. Защо, ще се запитате вие, се предлагат по такъв начин тези продукти? Защото когато аз използвам този продукт, се убеждавам в неговата ефективност и аз с хъс, с настървеност и с въодушевление започвам да разправям, започвам да рекламирам този продукт на своите приятели, близки и познати. Казвам и за това какво прави този продукт. Те от своя страна, когато се убедят в ефективността на този продукт, в това, че той наистина работи, че това не са голи приказки, те от своя страна започват да говорят на своите приятели, до които аз нямам достъп. Те на своите приятели, те на своите и така се създава една огромна мрежа, наречена мрежов маркетинг. По този начин продуктът достига за хиперкратко време до огромна маса народ по цял свят. И по такъв начин човек може да се напазарува директно от фирмата производител. Друго какво мога да ви кажа? Може човек да си напазарува директно чрез фирмата производител, а не чрез няколко човека, чрез няколко прекупвачи, и така крайната цена става с 3 до 4 пъти по-висока. Несъмнено има много хубави продукти, които стоят по рафтовете на магазините и наистина те само стоят. Няма кой да говори за тях, няма кой да рекламира, кой от личен опит да каже: ето на този продукт наистина работи, аз съм много доволен от него, ето виж, погледни, че това е така. Те просто събират прах по рафтовете на магазините, на бензиностанциите и така нататък.
Няма човек, който да говори с такова въодушевление и патос, за да може продукта да се продаде. Ние предлагаме, както казах вече, продукти за намаляне разхода на горивото. Аз лично на моята кола, на Opel Astra, модел 97 година, 1.6 мотор, 75 конски сили, използвам ето тези таблетки. Ето виждате ги. В един блистер са 10 такива таблетки. Отзад виждате фирмата FFI. И един такъв блистер струва 30 лева, когато се купува директно от фирмата производител. Обаче, когато ние тръгваме да го продаваме на клиенти, този продукт струва 60 лева. Тоест, дистрибуторска цена 30, 60 лева е клиентската цена. Лично аз на моят автомобил съм много доволен и на мене ми дава 20% икономия. Имаме и друг продукт, от който 1 мл се слага на 10 литра гориво. Сега ще ви го покажа. Това е той. Виждате го много добре. MPG Boost се нарича. В бутилката има 236 мл. Ето тук. 236 мл. И едно такова шише, една такава бутилка е достатъчна да обработи от 2500 до над 3000 литра гориво. Една такава бутилка на дистрибуторска цена се продава за 55 лева, за 60 лева. От дистрибутор на клиент тя се продава за 90 лева. Компанията FFI също предлага и ето такива тубички. Виждате какво представляват тези тубички. Една такава тубичка, в нея съдържа количество от количество от 5 грама. Това количество е достатъчно да обработи от 500 до 850 литра гориво. Тази тубичка се използва предимно за големи товарни машини. Използва се както за трактори, така за комбайни, за локомотиви. Използва се за тирове, за речни и морски съдове и най-различни видове двигатели с вътрешно горене, които използват свръх големи резервоари. И отново тази тубичка е на достъпна цена. От дистрибутор на дистрибутор се заплаща 20 лева, а клиентската цена е 40 лева. Знам, че сами можете да си направите сметка колко пари бихте спестили за гориво и затова няма да правим сега тези ненужни изчисления. Ще ме попитате сега защо тези продукти не се продават по бензиностанциите. Защото ако бензиностанцията до вчера е продавала 10 тона гориво с ето един такъв продукт или с такъв, или с тези таблетки, които ви показах малко по-рано, ето тези, тя от вчера, когато е продавала 10 тона, днес тя ще продава 8 тона. Ако сметнем, че средната икономия на гориво е 20%. Тези продукти подобряват също работата на двигателя и човек има чувство, че са му добавили още няколко конски сили. И ако продавач на бензиностанцията тръгне да ви предлага един такъв продукт, няма ли да се оплашите за горивото, което те ви предлагат? Няма ли да му кажете какво гориво ти ми предлагаш? Та ми предлагаш още и някаква добавка, която да ми подобри тази смес, която ти ми продаваш. Нали уж ми продаваш нещо качествено? Защо ми предлагаш това нещо?
Няма смисъл. Вижте, говорим за продукт, който ежедневно се използва от почти всеки един от нас в България. Става дума за горивото. За бензин, за дизел и за газ. В България има над 4 милиона автомобила, по последни статистики. Когато говорим за продукти като хранителни добавки, като прахосмокачки, като червила, като магнитни пояси и наколенки, когато говорим за какво ли още не, за ножове и много други продукти, на човек вниманието му е едно. Той подхожда по един начин спрямо тези неща. Той се е наситил. Те са му дошли до тук. Но когато започнем да говорим за гориво и за неговото спестяване, понеже почти всеки един човек на днешно време има автомобил, личен автомобил, и когато говорим за неговото спестяване, тогава очите ни изкачат и космите настръхват едва ли не. Това са причините, поради които продуктите на тази компания да не стоят по рафтовете на бензиностанциите. Компанията иска бързо разрастване на пазара, а не само да стои по рафтовете и да има по един пръст пепел върху продуктите й. Ако някой желае да използва този продукт и да не прави бизнес въз основа на него, може да си го поръча от мене. Като отдолу ще видите моите координати. Там ще бъде написан Skype, ще видите също така и моят личен телефон, на който можете да ми се обадите и да си поръчате един такъв продукт. Но ако човек желае да започне бизнес с нас, нека отново да се свържи с мене, отново чрез тези координати, или да посети нашата интернет страница, която все още е образно казано бебе, тъй като този сайт в момента е в самият си начален стадий и етап на развитие, тъй като компанията сега е все още от 2 месеца на българският пазар. Всичко това зависи от вас и вашето решение сега. Тези хора, които сега започнат този бизнес, ще станат наистина богати хора. Ако на вас ви е омръзнало всеки ден да ходите на работа по 8 часа на ден и да се прибирате късно вечерта, уморени и отпаднали, това е вашият изход, когато имате възможност да започнете един такъв бизнес. Ще имате много свободно време и ще осигурите себе си и децата си. Всеки един от вас избира какъв бизнес да направи, с какво да се захване. Животът е голям, всеки може да си избере каквото си поиска. За тези, които се съмняват в ефективността на продукта, могат да проверят в интернет, по-скоро в YouTube, тъй като там има много такива отгласи за това на колко ефективен е този продукт. Мога да кажа, че предимно на руски език могат да намерят, тъй като за сега там е най-много развита тази индустрия и това разпространение на този продукт. И мога със сигурност да ви кажа, че няма нито едно видео в интернет, което да ви казва, че продуктът не работи. Всеки един от вас може да си направи сметката и ако иска, може да използва този продукт. Както казах, координатите са ми отдолу и ако искате да започнете бизнес, отново можете да се свържете с мене и аз вече мога да ви кажа от сега нататък как да започнете да развивате този бизнес.